Природните сили и стихиите имат магичната сила да привличат и увличат със себе си хората. Не случайно още в древни времена се корени желанието за полет, не само на мисълта, но и на тялото. Стремежът да се отдадеш и слееш с водната стихия. Устремът да властваш над огъня. Днес туризмът, който успява да предложи различни и интригуващи условия за търсачите на силни усещания, набира все по-голяма популярност. А ние от долината на розите и тракийските царе имаме и възможностите да задоволим всяко едно търсене, без значение дали искате да се реете сред птиците или да покорявате скалите и водата. Шамбала – тайнствената земя, намираща се някъде из Хималаите, която според легендите крие и голямо съкровище, което все още никой не е открил. Не за такова търсене говорим тук. По крайнините на град Сопот, на територията на лифт Сопот, се намира спортен клуб Шамбала. На това място намирате силата в себе си за преодоляване на трудностите. Имате възможността да достигнете предела си и да откриете, че можете и още. А в преодоляването на всяко едно препятствие, плътно до вас стоят опитните инструктори по парапланиризъм, планинско колоездене, трекинг, планински борд. Лифта от своя страна ви разкрива таинството на Национален парк Централен Балкан и красотите на Розовата долина. Не случайно уникалните природни дадености в региона и професионализмът на инструкторите в спортен клуб Шамбала и лифт Сопот дават пълното право град Сопот да се превърне в столица на парапланиризма. И след като сте преодолели гравитацията, какво по-голямо удоволствие от това да покорите някой връх и да се отдадете на нещо ново и нестандартно като приключение. Спортен клуб Диамант гарантирано ще се изпълните с гордост, след като откриете, че алпинизмът, каньонингът, рафтингът и планинското колоездене не са невъзможни за преодоляване препятствия, а нещо, което може да бъде изключително забавно и стимулиращо. Карловския клуб Диамант адреналинът е гарантиран. Пътека, която започва от мъглишкия манастир Свети Николай, вие се из дебрите на планината и ви отвежда на място, което омагьосва. Трудният маршрут си заслужава, защото природозащитеният обект Винишки камък ще покори сърцето ви. Преданията за него са много, но най-разпространеното е, че тук, години назад, са се събирали мъглишките войни, за да се веселят. Днес изборът им не изненадва никого. Мястото е пленително. Достъпът до там калява волята, а вкопаната в скалите икона на Света Троица връща вярата. Разположен в сърцето на България, централните и най-високи части на Стара планина, Национален парк Централен Балкан е забележителен и с това, че е местообитание на редки и защитени видове. Като община, влизаща в територията на един от най-големите европейски национални паркове, Павел Баня предлага на любителите на екстремното възможността да се предадат на красивите и вълнуващи водопади, шеметните пропасти, буйните реки и величествените пейзажи. Ако искате малко повече спокойствие, то подходящ за вас е спортният риболов, на който може да се отдадете, посещавайки язовир Копринка, само на 2 км от град Павел Баня. Не може да устоите на голямото разнообразие от рибни видове, сред които шаран, каракуда, бяла риба, уклей, платика. Със своята дължина от около 20 км, язовир Копринка, разположен на 7 км от Казанлък, е притегателно място за почивка, къмпингуване, както и за практикуване на различни видове водни спортове. Летните месеци са неустоими за малки и по-големи любители на уиндсърфа, каяка, състезанията по корабомоделизъм и радиоуправляеми яхти. 4 водни парзалки, 5 големи басейна и различни атракции за своите посетители предлага Аквапарк Уотерленд, изграден до село Овощник, Казанлъшко. Тук удоволствията за децата и предизвикателствата пред вече порасналите деца са хиляди.